Приятели, здравейте! Намирам се на едно местенце, което е до между Чепеларе и между Рожен. Така, тук искам да премина по тази това паднало дърво, което се намира над извора. Искам да видите нещо. Виждате ли? Как от земните недра блика вода. Това, уважаеми приятели, извора на река Чая, реката, която преминава през нашия град, за да си пробие от тук надолу път и да се влее в Марица. Идвал съм много пъти тук, но сега имам възможността да ви го покажа. До този извор води слабо изразена пътечка през Смърчова гора, но пък човек спокойно може да дойде да види това място. Тук това е насип от горски път, който е бил създаден, а под него ето, отново ще ви скрома откъде идва нашата река Чая. Тук, който по червената или по жълта маркировка преминава през в района между Проглед, Пампорово, Чепеларе, идвайки тук, може спокойно да се ориентира, тъй като виждате, има нужните табели. Извор на река Чая, Чепеларска, надморска височина 1371 метра. Въпреки че, приятели, ако трябва да сме обективни, най-високи извор на река Чая е в подножието на връх жертвеника Курбанери, в близост до връх Преспа и Хайдушки поляни, откъдето има извор, който аз съм замервал, е от 1870 метра над морска, т.е. от 1810 метра над морска височина, който в последствие оформя Юговска река, един от големите притоци на река Чепеларска. Но условно се приема, че изворът е тук. Още веднъж ще ви скрона, за да ви направя свидетели как нашата река извира от тук. Поздрави от изворите на река Чая!